Здравейте отново в YouTube канала SwiftRC. В това видео ще ви демонстрирам как се маха заден див или така наречен заден диференциал на модел Traxxas X-Max. Разглобяване на дифа, обстойно почистване, смазване и монтиране обратно в колишката с правилното зацепване на него. За целта виждате, че се разглобява горната част на машината, мака се долната част, за да може да се освободи бронята и да излезне капака на дифа. Работи с челник, за да може да виждам по-добре какво се случва. След като махнем долния капак на колата, се освобождава капака на дифа. Вадяме го назад. Сега след малко ще видите. Ето вече е свободен. След малко ще приближа камерата да се види по-добре какво се случва. Махаме двете полоски, лява и дясна. Сваляме дифа и започваме много внимателно да го почистваме. Хубаво е да си вземете една кутийка, да се напълни вътре. Лично аз работя с WD-40 и всеки един елемент слага в тази кутийка. След малко ще видите. Ето, пълне с WD-40 флакон. То си действа и като обезмаслител ведето. И сега почвам да разглобявам първо чашките на дифа. Много е важно, като се разглобява, и да се чисти много внимателно. След като се почисти, наново да се сглоби, да се гресира, да се смаже с силиконова масло вътре дифа и да се монтира отново. Лично аз така работя и не на последно място да се слагат предпазни ръкавици, защото силиконовите масла, както и ведето, не е приятно да се пипа с кожата, особено за по-чувствителни хора. Вече дифа е разглобен, почвам да махам сателитите, планетите, самите планки, които ги държат. Накисвам ги за около 25-30 минути, да могат хубаво да се измият, и почвам да ги реда на кухненска хартия, след което почвам хубаво да ги подсушавам. Пълна с силиконово масло, което е гъстота 100 000 или така нареченото 100К. Затварям си дифа, отгоре слагам задължително медна грес, но задължително медна грес слага отгоре. На нея си много добри показателите. Гресирам и короната на дифа, както и пиньона вътре. Обстойно от всякъде всички зъби се гресират. Хубавото е, че като се монтира дифа вътре, няма как да се обърка посоката ляво или дясно, защото отдясно има белег, който не позволява да влезе короната и това няма как да се обърка. Ето както се вижда тук на видеото. Закачат се полоски лява-дясна. Белега е отдясно, така няма как да го объркате посоката на дифа. Зацепвате го правилно, да не прескочи някой зъб. Ето, вижда се, и почваме сглобяването обратно. Разглобяването и сглобяването трябва да става винаги с отвертка. Тръгването. Тръгва винчето, от всичките винчета ги прекарвате леко и после се затяга до едно определено време с мини винтоверта и се дозатяга отново с отвертка. Това е с цел да не се превърти разбата вътре, защото е пластмаса и не е много приятно след това. И всичко се прави по обратен ред, както е разглобяването. Слага се долната плоча отново под колата, тя се обръща наобратно, затяга се, след което се закача задната броня, конструкцията. Общо взето, като работа е около час и половина разглобяване, измиване, смазване, подсушаване. Не е много като работа, но се прави хубаво, се прави от време на време.
Подходящо, както ви казах, аз го правя за 100 000 силиконово масло гъстота, WD-40 за измиване хубаво, което действа като обезмаслител, и медна грес и подходящи инструменти. Отново слагам горе копето и това е. Надявам се да е било полезно видеото. Чакам палец нагоре и лайкване.